са и... Самия кълъп е гипсов и се налива вътре в него и гипсът дърпа от влагата и се образува една стеничка. И като набере определена дебелина, да кажем примерно 3-4 мм, колкото повече държиш, по-дебело става. Ето това става. Необработен вариант. И след това се излива и се оставя да престои, то се стегне вътре.